души. На тъга изви гръбнак, на тъга изви гръбнак, както прави там котарак. Писи, писи, пис, мац, пис, мърнял, мърнял. Писи, писи, пис, мац, пис, мърнял, мърнял. Писи, писи, пис, мац, пис, мърнял, мърнял. На тъга изви гръбнак, на тъга изви гръбнак, както прави там котарак. После скъди фейни лапи, фигура тихо стъпвай. Към мишока, леко се промъквай. Много важно е за скока ти да избереш най-удобния момент, най-удобния момент. Той на мама Маца е патент. Писи, писи, пис, мац, пис, мърнял, мърнял. Писи, писи, пис, мац, пис, мърнял, мърнял. Писи, писи, пис, мац, пис, мърнял, мърнял. Най-удобния момент, най-удобния момент. Той на мама Маца е патент. Чело коте, книжки. Как се хващат малки сиви мишки. Но